Здравейте! В този епизод ще говоря за хейта, който съм понесъл през последните месеци. То хейт няма, ти образи се. Това, което искам да кажа в този епизод е, че растенията ми вече се развиват благодарение на новата лампа, която виждате ето тук като осветление. Слагам, всъщност, чакайте, сега ще покажа после. Слагам ето това Easy Carbo на Easy Life, което е течен въглероден диоксид. Слагам всеки ден, то в момента е свършило, така че трябва да се заредя днес. Слагам 1 мл към 50 мл, 1 мл към 50 литра на ден. Мисля, че го бях смятал като капки, но в момента съм изключил. Ползвам това като течен въглероден диоксид. Мисля да закупя още тор и камъчета ситен грунт по препоръка на Ивелин и Бернар Сюлейманов. Следващото нещо, което ползвам и сте го виждали в моите видеа е ето това на Тропика, което между другото ми е подарък от един мой приятел, Калин Георгиев. Калински, ако гледаш, благодаря ти много, братле. Тези две неща използвам, като сега ще взема камерата и ще приближа към аквариума, за да видите каква е разликата в растенията и колко са пораснали всъщност за последните 2 седмици от предният епизод с заглавие. Оставям го ето тук, така че грабвам камерата и ви показвам резултатите за периода от 2 седмици. Тук виждате колко мънички са се излюпили, са пораснали. От тази страна също. Малко или много валеснериката е пораснала. Криптокорената също отзад. Тук Нобиаса буквално се излюпи едно новичко. Но не съм сигурен дали е ето това или това тук. Но определено има много голяма разлика. Предния път имаше малко черна брада и на това листо. Ще го оставя да видите. Тук виждаме също, че има много голяма промяна. Охлева малко го е избутал. По принцип стои малко по-насам. Ей тук. И е с изглед по-насам. Ето тук виждате също, че има промяна. Това даже сега го виждам. Вижте каква промяна. Уау. Наистина уау. Виждате даже колко мънички са пораснали. Аз съм много доволен. Това е само за 2 седмици, приятели. Може да си представите след 2 месеца какво ще бъде. И този път валеснерията е жива и расте. Плаващите растения, нещо не мога да се разбера с тях. По принцип съм спрял да има такова течение, защото ми казаха, че не е много добре. Но когато спрях течението, те започнаха малко или много да изгниват, което мен лично много ме напрегна. Но просто явно аз не се разбирам с тези растения или може би осветлението не е много подходящо. В крайна сметка, мислите, че можете да помогнете на моят аквариум и на мен като знания. Винаги съм добре дошъл. Никога не съм казал, че знам абсолютно всичко. Никога не съм претендирал съзнания. Човекът съзнанията е Станислав Великов Желев. Или иначе казвам акварист от Бургас. Аз съм едно момче, което обича акваристиката, не претендира, качвам видеа, които смятам, че могат да помогнат. Винаги има странични отзиви и коментари и блокирания от групите във Facebook. Аз нямам против, но когато хора, които не коментират, ме блокират и ме хранят, не ми го казват в очите, това за мен си е комплимент. Живи и здрави!